В Европа сутрин, тук няколко минути ще отделим за събитията от Холандия и Париж след атаката, която бе окачествена като терористични актове в Нова Зеландия. В студиото ни е доцент Боян Хаджиев, специалист по международни отношения. Добре дошъл, господин Хаджиев. Добре, заварям. Благодаря за поканата. Сега, отново пак имаме предположения за вероятен акт на тероризъм. Въоръжен мъж от Кристалба в трамвай в Холандия. Покрай него са задържани още двама предполагаеми връзки. Впоследствие може да се окаже, че е битова свада, но пък той е познат на органите на реда. Човекът се е върнал в Турция с турски происход, с брада. Такива бяха първоначалните описания, евентуално предполагане за връзки с Ислямска държава. В Париж пак арестуван. Започнахме ли пак да се въртим в този омагьосан кръг на онова, което се събуди и дойде някъде от Близкия изток, не чак толкова отдавна, но направи и остави трайни кървави следи? Дали е омагьосан кръг или вече реалността, в която ще живеем, няма чак такова голямо значение. Като цял профил, ако видим, е горе-долу един и същи на почти всичките терористи от Близки изток, които живеят в Европа, които са обикновено второ поколение, хора, мигранти там. Обикновено имат проблеми с властта преди това, имат някаква престъпна дейност. Обикновено имат някакви затруднения финансови, имат затруднения да се реализират, имат затруднения да намерят смисъла на живота си, има някакъв екзистенциален вакуум. Това, което се промени в последните години, че със създаването на Исламска държава, с този подем на тероризма, с тази нова организация, която се създаде, да, тя успя да изпрати достатъчно много послания, достатъчно много варианти, в които да даде на тези хора някакъв вариант да намерят смисъл за това какво трябва да правят, някаква мисия, да даде някакъв лесен отговор. Но защо това трябва да е противопоставяне на религиозна, на верска основа? Защо трябва да избива по този начин? Ами защото Ислямска държава реално залага точно на това, нали? Ако има връзка, да. Да, ако има връзка. В този случай, аз според мен, това, което излизат и като информация, може да се окаже, че не е връзка. Въпросът Холандия. Е, че Ислямска държава за Холандия, Ислямска държава и въобще радикалният тероризъм, ислямския, цели точно това, да се е страх. Същото е и християнския вариант, нали, на радикализацията, която наблюдавахме в Нова Зеландия, или да кажем бялото превъзходство, което го води, превъзходство на бялата раса. Това, което се случва, е, че тероризм използва това. Страхът е основно средство, основно метод за комуникация. Когато ние при най-обикновена, айде не толкова обикновено, но при някаква свада, стрелба, веднага го свързва мюсюлманин, брада, значи е тероризъм. Това означава, че Исламска държава и подобни организации са постигнали своята цел да настроят, да поляризират и по този начин да трупат дивиденти, да трупат подкрепа. Ако се изразим така, да разбираме ли, че кутията на Пандора е безвъзвратно отворена в тази посока? Отворена е, но въпросът е какво ще излезе от нея и до каква степен ще бъде засегнато. А според вас още не е излязло нещо по-голямо ли? Ами важни са действията след това. Важно е какво се прави след като се случи терористичен акт или предполагаем терористичен акт. Ако ние действаме изключващо, започваме да предприемаме свръхмерки, започваме да променяме начин на живот на хората, това означава, че тероризмът и страхът са победили. Ако ние предприемаме плавни мерки, опитваме се да намалим, което със сигурност според мен се случва, службите работят, правят каквото могат да правят превенция. Въпросът е как реагираме след това и дали имаме... Ето сега въпросът е как реагираме. Някой според вас, възможно ли да предположим, че синхронизира часовника на подобни действия, на омраза, кръвопролития и умишлено вади връзка между случаи, които може да нямат нищо общо с радикални действия? Може и така да се каже. В крайна сметка, ако искате дори да погледнем на точка на исламофобията. Исламофобията се превърна в нещо като легитимна основа за някои партии, за някои движения. Цели партии, политически движения си основават своите политически платформи над омразата, над нашественика, над другия. Тези концепции, това говорене се харесва на определен кръг от хора, които дават своите гласове на избори и явно има такава вълна. Колко трябва да се притесняваме от другия момент? Напоследък се по-често чуваме връзки с тук нашият регион. България се намесва на няколко пъти вече, ето и в случая с Париж. Въпреки че официално за сега нищо. Нашия регион има дълга история така, на терористична активност и въобще на
действия на различни фактори, ако искате, държави от Близки Исток, които спонсорират определени организации, определени групи, определени политики в, в региона. България не е останала извън тази карта. Но, но пък до сега нямаше на български нещо изписано върху оръжие, с което се извършва подобно деяние. Ами, сега тук аз не мога да кажа, че надписите са доказателство, че той, че ще го нареча терорист, абсолютен терорист от Нова Зеландия, е имал някаква връзка с българи или има някакво български подтик. Той по-скоро търси символиката. Той иска да се превърне в символ, в рицар, кощете, кръстоносец, който се опитва да освободи белите хора от нашествениците, които са тръгнали на всяка, които завземат, които просто ще ни превземат чисто чрез своята по-голяма ръждаемост, както пише в неговата, в неговия манифест. И то иска да събере популярност, нацистичен тип, който търси варианти, в които да се, да, да се покаже като символ на тази борба. Много ви благодаря. Доцент Боян Хаджиев, специалист по международни отношения.